Днеска искам да изненадам моите българските последователи. Знам, че имам ги доста от България, защото и аз живея в България и знам, че имам много последователи от България. И днеска искам да кажа, че от сега ще има едно през едно гадание, което ще направя специално за вас. Ще правя едно на руски език и едно на български език, за вас да е по-лесно да разбирате, защото и аз съм много благодарна и ви обичам. И така. И от днеска ще имате едно на руски език, едно на български, да разберете за вас по-добре. И тема ще е днеска какво мисли точно за теб твоя човек. Айде да видим. Какво мисли той за теб? Той мисли, че ти си много мистериозна жена. Че ти си готова да отидеш навсякъде, да си намериш каквото искаш ти. Си като войник за него. Той знае, че си много силна, много разбираща и се интересуваш с много неща. Някакви неочаквани за него, може би, даже понякога. Така. Какво още? Обаче си много заета с твоята работа, с колектив на работа и той е притеснен, че не му обръщаш много внимание. Че повече обръщаш внимание на твоя колектив на работа и просто нямаш толкова време да мислиш за него. И сега, като финал, ще има промени в вашите отношения. Всичко е в твоите ръце. И ти го знаеш много добре. И играеш тази игра много добре. Знаеш и разбираш всичко от това, така че за теб не е изненада, че ти ще се намериш правилния път към неговото сърце. Не се съмнявай. Отивай напред и всичко получиш каквото искаш ти.